Ако ви боли кръста, като правите коремни преси, ако след като сте правили коремни преси, имате болки във врата, ако се чудите въобще дали да правите коремни преси, това видео е за вас. Но първо малко теория. Правя коремен мускул, един мускул, който се намира отпред тялото, пред коремната кухина и е хванат за гръдната кост и долу за таза. Функциите на повечето мускули са да се доближават за главните места, както бицепса да е хванат тук горе в рамото и долу. Той се доближава двете главни места. По същия начин работи и коремния мускул. Тоест, неговата функция е да се доближи двете главни места. Що ви го обяснявам това? Ще видите после, като почнем да ви показвам как се правят коремните преси. Освен това, поради тая причина, че е хванат за горната и долната част на тялото, той прави връзка между двете. Това са всички мускули на коремно-мускулния корсет, повечето мускули на коремно-мускулния корсет. Това правят връзка между горната и долната част на тялото. Прави коси, отдолу имат други по-дълбоки мускули, не аз писал да възнимавам с това. И имат още една много важна функция, още две много важни функции имат всички мускули тук отпред, които са на корема, нали, които се виждат през плочките, тук костите коремни. Те пазят коремната кухина. Ако сте виждали един скелет, където няма, нали, горе гръдния кош или гръдната клетка, за това се казва, ребрата пазят тук дробове, сърце, а отдолу няма нищо какво да ги пази. Затова тук има няколко слоя мускули, които функциите им са и да пазят органите, които се намират в коремната кухина. Освен всичко останало, функцията на тези мускули е да поемат напрежението от гръбнака. Тоест, когато тези мускули са в тонус, работят както трябва, ви поемат напрежението от гръбнака. Да не ви се бият прешените един в друг, да натискат дисковете, нали, на диска между прешените, това е една от функциите, но да няма напрежението на гръбнака, тези мускули затова работят, да поемат напрежението, да амортизират един вид и да не ви отива всичко върху гръбначния стълб. Защо го казах всичко това? Първо, много видеа има, където са отречени коремните преси. Но все пак, тези мускули, поради всички причини, които ви изброих досега, по някакъв начин трябва да се тренират. Да, вярно, те участват във всички други упражнения, особено ако тренирате многоставно, ако тренирате функционално, всичките мускули на корпуса ще ви участват. Но, колкото и да се изчистите, сега ще ви кажа някои причини, поради които да правим коремни преси. Колкото и да се изчистите, нали, на каквато и диета да сте, на какъвто и нисък процент подкожна мазнина да сте, ако няма мускул, че да се види, кел файда, че сте на 6-7% подкожни мазнини. Сега има и хора, които генетично са предразположени да нямат преса. Един много известен такъв човек е Скалата. Даже скоро имаш някакви видеа там на чуждестранни ютубъри, че Скалата няма преса и това ме генетично. Имаш снимки и на баща му и той няма преса, човек. Тоест не му е изразена той, коремия мускул си го има, ако го нямаш с гъне. Но няма просто тая дефиниция, няма самите плочки, не се виждат. Това му е генетично предразположено, това не означава, че не трябва да се тренира коремната мускулатура. Сега, другото, обратното пък може да се случи, да имате супер изразена коремна мускулатура, супер нацепена, но тя да не работи както трябва. Тоест да не е в тонус, да не работи както трябва. Коремните ви мускули да не правят това, за което са направени. А то какво беше? Да ви сгъват гръбнака, да ви пазят органите и да ви правят връзка между горната и долната част на тялото. Но затова като почна да показвам упражненията. Така, сега толкова теория, сега ще ви обясня на практика как да правите най-лесните коремни преси, какво да правите, за да не ви боли, да нямате болки в кръста, във врата, след като сте правили коремни преси и как всяка една коремна преса да имате представа как да я правите правилно. Без значение дали ще отвис, дали ще сте легнали, дали ще сте на една страна, дали ще правите някакви усуквания, дали ще държите лост, дъмбел, топка и така нататък. Има едно, две, три неща, които трябва да задължително да ги правите, за да сте сигурни, че правите правилно и че няма да се натоварите гръбнака, кръста, врата по кофти начин и след това да имате болки. Първо ще започнем с обикновени коремни преси на постелка, легнали на земя. Сега всичко, което ще ви покажа и ще ви кажа, важи за всички видове коремни преси, в които се сгъваме горната към долната част. Дали ще сте на земята, дали ще сте на
пейка с обратен наклон, лежанка с обратен наклон, дали ще правите като петронатор нагоре с краката да се закачите и да се дигате горната част нагоре, няма никакво значение. Всички тези работи, които сега ще ви ги обясня, трябва да ги правите, когато правите коремни преси и ви се сгъва горната част. Първо и най-важно нещо е изходната позиция. Главата ви къде да е? Сега, много хора се оплакват, че ги боли врата след като са правили коремни преси. Как да го избегнете? Как да избегнете това да ви боли врата? Супер просто. Прибирате брадата към ключицата или едната, или и двете ръце слагаме. И това ви е изходната позиция. От тук нагоре трябва да тръгнете. Не вие тук изходната позиция, не вие тук. Главата, брадата, прибрана, хващате я и си подпирате главата с ръцете. Защо ще ви обясня след малко? И от тук нагоре правим корема. Това ви е изходната позиция. От тук нагоре. Не от тук чак да тръгнете и тогава. Или от тук, или само така, или така да стоим. Защото не тренирате корема, а правите врат и то по неправилен начин. Напъвате се с врата, нали той корема ви се натоварва, но правим повече врат, отколкото корем. Затова изходна позиция, без значение от какъв лег ще сте, дали ще легнали на земята, на обратна лежанка, където и да е, брадата към ключицата, дланите на тела, едната, двете, от тук нагоре, от тук нагоре, от тук нагоре. Дали ще е догоре, дали ще е до тук, няма, има значение, ще го обясня след малко. От тук, от тук. Гарантирам, ако си държите си главата с ръцете, за да е отпусната, за да не напрягате врата, гарантирам ви, който го болява врата, да като прави коремни прес, ако почне да прави така, няма да го боля. Гарантирам ви. Другото, също много важно, това е долната част на гърба, да ви е залепена за пода. Повечето хора, като легнат, особено жените, и тук става една дупка. И какво става, като почнем да правим коремни преси? Няма дупка, има дупка. Няма дупка, има дупка. Ей, това ви прави гръбнака много накъсо. И затова почва да ви боли кръста, когато правите коремни преси. За чупката в долната част на гърба съм говорил във видеото секси ли сме или имаме гръбначно изкривяване. Там много добре съм обяснил какво и защо се получава и как може да се оправите с това. Ако искате, гледайте видеото, може да ви е много полезно. Как да залепим долната част на гърба? Ако като легнете, има дупка на изпънати крака, сгъваме краката, стъпваме, продължава да има дупка, дигате краката. Ей, тук вече, ако и тук продължава да има дупка, няма да правите коремни прес. Долната част на гърба залепена, хващаме главата, брадата към ключицата и от тук нагоре. Главата е отпусната, долната част на гърба е залепена. Това са ви двете основни неща. Главата да държите и долната част на гърба ви е залепена. Това направите ли го, нито кръста ще боли, нито врата ще боли. Ако не може да залепите долната част на гърба, няма да правите. След малко ще ви покажа какви други упражнения да изпълнявате. Тук ви, сега ви показах упражненията с повдигане на горната част. Обясних ви двете точки, опашката вкарана, да приближаваме двете точки, долната част на гърба допрена в пода, главата да не е место. Сега ще ви покажа за повдигането на краката. Нещо много важно, много честа грешка. Сега, отново при хората с чупка в кръста, като легнат, дупката остава и като почнат да дигат краката, става едно люлеене, има дупка, няма дупка, има дупка, няма дупка. Как да се предотврати това? Много просто, като сложим ръцете под дупето. Много хора го показват това слагане на ръцете и го показват грешно. Затова, като застанете, ръцете са ви точно, точно на седалището. Защо се слагат ръцете там? За да могат да подпрат дупето, като легнете, да ви отиде опашката напред и долната част на гърба, ей това да стане, долната част на гърба да ви залепи за пола. Ако имате болки в кръста и си слагате ръцете под дупето и гърба ви пак не залепва, поради някаква причина, може да ви по-къси ръцете, може би по-голям седалището, някаква ваша си причина, поради вашата антропометрия, не ви се допира долната част на гърба. Няма да правите такива коремни преси. Ще ви кажа какви други да правите. Няма да правите такива коремни преси просто. И сега, от тук слагаме под седалището, долната част на гърба е залепена. Тук отлепяме лопатки. Защо? Двете точки да ги доближим.
отлепяме лопатките. И от тук вече може да правите всичките тея, дали ще са с краката, дали ще са така, дали ще сгъвате, никакво значение. Важно тук е лопатките да са ви отлепени и опашката да ви е вкарана. Затова слагаме дланите под седалището, за да може да отиде опашката. Ето, ето. Няма смисъл да са ви тук под кръста, защото ви засилват чупката. Под дупето са, долната част на гърба е залепена. Без значение какво ще правим. С абонамента в Patreon ще видите всичко това, за което говоря, приложено реално в тренировка. Тренировките са понеделник, сряда и петък. Качват се в 8 часа. Изпълнени са в реално време от мен. Тренировките са направени за домашно ползване, за изпълнение вкъщи, но могат да се правят залата навън, в хотелска стая, където и да сте, изискват минимално място и са идеални за хора с уседнал начин на живот, хора, които са хоум офис, хора, които работят на стол, на компютър, прави дълго време. Ще ви раздвижат перфектно. Така съм ги направил, че да ви работят мускулите и ставите по начина, по който трябва да работят. Ще се подобрите издръжливостта, ще се подобрите подвижността, ще подобрите координацията, ще подобрите баланса. Повече за тренировките и примерна тренировка ще намерите долу в описанието на клипа. Така, всички повдигания на крака вече, нагоре, които ще правим, ще ви обясня пак отново как се правят правилно. Като легнат хората по гръб и сложим дланите под седалището, хората от тук дигат само от краката. Нали легнали сме? Какво ви прави впечатление? Няма го доближаването на двете точки. Няма сгъване в гръбнака. Какво казахме, че прави коремния мускул? Сгъва гръбнака. Тоест, от тая позиция, всяко упражнение, което правите, трябва дупето да ви се отлепя, двете точки да ви се доближават. Тук таза, къде да е хванат коремния мускул и горе гръдната кост. Друга честа грешка. Има хора, които го знаят това. Обаче пък хващат инерцията. Намахваме с краката, от тук нагоре краката помагат. Целта тук на тези упражнения да натварим коре. Дори най-простото, в смисъл това се дава, нали, повече случаи като лесен вариант. Но ако реално стегнете корема, повдигнем таза, без да си помагате с краката. Виж, само докосвам, зверски ще ви натвари коремните мускули. Има случаи, в които не трябва да правим коремни преси. И за мен е грешно да се правят коремни преси. Противоречете на всичко, което обяснявах до сега, но ще ви кажа в кой случай коремните преси са вредни, защото нали, няма лоша тренировка, стига да отидеш в залата, не е вярно. Има лоша тренировка, има тренировки, които могат да ви навредят. Защо да не правим коремни преси на днешно време? Ако сте човек, който работи седнал, който работи на компютър, който е home office, по цял ден стоите така. И ще отидем в залата и какво ще правим? Пак така. Достатъчно скъсени са ви мускулите на корема, на врата. Достатъчно скъсени са ви тези мускули. За да продължите и да задълбочите проблема. В този случай е по-добре да не правите особено коремни преси с сгъване на горната към долната част. А какво може да направим в този случай? Как да тренираме коремните мускули? Ами много просто. Отворен стои седнал. Е много по-добре да правите коремните отвис. Защо? Ще ви се изправи горната част. Като се хванете лопатки, ще ви се съберат. И ще вдигаме краката. И отново отвис. Какво е важното? Да вдигаме колената по-нависоко от таза, за да доближаваме двете точки. До тука няма смисъл да вдигаме. Пак се натоварва корема, но като стабилизатор. Не работи както трябва. Всичко трябва да е доближаване на двете залавни места. Така, сега много хора ще кажат, аз съм се мърдал газа от 100 години. Стоя по цял ден на компютъра, как да направя отвис. За целта ще ви покажа по-лесен вариант, който наподобява този. Ще намерите къде да се хванете. Лягаме по гръб, отпускате се горната част, главата е отпусната, както виждате, вече сме се изправили сме горната част на гърба. Хващаме се и сега от тук всички повдигания на крака, които правим и които ни доближават двете залавни места, ще са ни от полза.
дали колената ще отидат, дали от тук ще дигнем колената към гърдите, дали от тук ще направим нагоре, дали ще смъкнете и ще вдигнете, вече да повдигнем таза, всичко това ще ви натовари корема и ще ви остави горната част изправена. Още едно нещо има, което може да направим. Това е след всяка серия коремни преси да правите екстензии или гръбни преси. И то такива гръбни, в които ръцете да са ви на тила, зад тила, да може да натискате с главата назад. Сега ще ви дам примери. Може да това даже отделно видео да направим, ще видим. Тука лактите в страни, максимално назад. И с главата също натискате назад, да може да приберем. Да обръщаме лошата стойка. И за това имам видео. Може да го гледате. Защо сме криви, се казва. Къде са ни главите. Защо сме криви. Как да не сме криви. Там много добре обяснявам това. От какво се поражда и как може да се го помогнете за този проблем. Тук е екстензии. Зад гърба ръцете на събрани лопатки. Главата да отива назад. Всякакви гръбни, които ръцете са ви зад гърба, а не са ви отпред. Защото и това съм го виждал. На уредите с ръцете отпред да правим гръбни, нали, пак заоблеме гърба. Няма смисъл от това. Много бодибилдери ви обясняват, че трябва да правим коремни преси до определен момент, че не трябва да се изправя никога догоре, защото до един момент в движението се използват коремните мускули, оттам нататък нагоре вече се използват хипфлексорите или сгъвачите на повдигачите на бедрата, сгъвачите. Тоест, какво обясняват те? Че до тук вдигаме на корем, от тук нагоре вече не участва само корема, а участват и хипфлексорите и повдигачите. Особено ако краката са ви застопорени някъде, ако сте на пейката с обратния наклон. И това е така. Тук няма две мнения по въпроса, това абсолютно е така. И те обясняват как не трябва да правите коремни преси догоре. Защото, нали, те, тяхната цел на бодибилдъри да изолират мускулатурата. Но аз ще ви кажа нещо. Трябва. Няма лошо да правите коремните преси догоре. Затова, ако сте гледали, има много видеа в YouTube на всякакви световно известни фитнес инфлуенсъри, които се пробват да направят някакъв армейски тест или за пожарна и така нататък, където всичките коремни преси, които се правят, са догоре. И те поне са свикнали да правят само на корем, без за да го изолират, без да ангажират никакви други мускули и фалират на 20-25-та коремна преса. Ще ви обясня защо трябва да правите догоре коремни преси. Ами най-просто да може като паднете да се изправите. Мислите ли, че аз предния път, като се борех с котсто, ме е интересувало корема се ли вкарвам, като се изправям, корема е хипфлексорите ли, корема е косия коремен ли и кое съм. Абсолютно въобще не ме е интересувало. Затова на всичките армейски тестове, когато има, се правят коремни преси догоре. Защото когато има ситуация, вие ще паднете, трябва много бързо да се изправите. Затова и всички бойни спортове трябва да правят коремни преси догоре. Без значение дали ще не изпънат, изгънати крака, дали ще са ви хванати краката, дали ще са ви свободни, трябва да правите догоре. Защото това е функцията на този коремен мускул. Да ви помогне да сгъните гръбнака или да се навредите, или да се изправите, или да се усучите. Не е само да си правите снимки в Инстаграм. Другото, за което исках да говоря, е за косия коремен мускул. Косия коремен мускул. Много бодибилдери отричат да са тренирали да се правят наклони и да всякакви извивки, извивания, защото шал да хипертрофира и да им намали талията. Сега не съм компетентен, ама не знам как, колко трябва да се назобаш и да хипертрофираш тук. Нали, напред за корема ясно защо излизат напред, ама за настрани не знам. Не знам. Но трябва да се тренира и това. И ще ви показвам няколко упражнения, когато тренирате косия коремен. Какво прави косия коремен? Е това нещо. Не знам дали се вижда, защото не съм като други ютубъри да знам къде се търся светлината, но се вижда.
Коса е коремен мускул, прави наклона в страни и в обратната посока. А двата сгъват също напред, когато двата работят. Така че това, нали, да не правим наклони и извивки, защото ще хипертрофира, той ще хипертрофира и от това, защото това също е една от функциите да сгъва. Сега ще ви покажа няколко упражнения как да тренате и косия коремен. По-безопасно, по-правилно. Те наклони не са крайно лоши, нали всички ги знаем, да хванете някаква тежест, но при много от хората изпитват болка. Това е пак защото кръста им е вкаран. Отново тук опашката трябва да е навътре, като правите наклоните. Защото казахме и това прави косия коремен. И той е хванат и за гръдния, и за ребрата, и за кости на таза. И той прави връзка между горна и долна част на тялото. Затова трябва да ги тренираме и тях. Първите са малко Джейн Фонда упражнения. Повдигане на краката. Сега, защо не обичам тези упражнения да ги давам? Защо обичам да давам други подобни? По същата причина, поради която ви казах, в днешно време хората са страшно седнал начин на живот, сгънати стоят постоянно. И за да избегнем това, както като показах, нали, от виз, е много хубаво да вкараме тук, когато правим настрани, може да вкараме ръка, повдигането на ръката над глава, което малко или много ще наизпъне. Затова предпочитам така да го давам упражнението и на клиенти, тая ръка тук долу помага, от тук го издишаме нагоре. Тук е изпъната, по края ухото, назад, помага до долната. Всички останали. Сгъване от тук нагоре, на сгънати крака, над глава ръката, към петата. И всякакви такива ще са ви супер за косия коремен мускул. Сега ще ви покажа, нали, това са за по-начинаещи, сега ще ви покажа малко по-напреднали, доста по-натоварващи, които освен да ви натварят косия коремен, ще ви работят и за целия корпус. И това е страничния планк, сега всички правят страничен планк, показват дали ще е от коляно, дали ще е на изпънат крак. Нали, но това е статично упражнение. Сега ще го покажа динамично, активно и много по-готино ще ви натовари костите коремни мускули. Коляното и лакът са в една линия. Почваме с по-лесния вариант. Лакът е плътно под раното. Коляното и лакът е в една линия. Тук какво казахме? Дигате тая ръка за стойката, отпускаме таза и избутваме. Сега много хора го показват и акцентират на отпускането. Тук целта за да натварим хубаво е да избутате нагоре, чак вижте къде се заоблям. Долу и от тук нагоре, чак се заоблям. Нагоре. Нагоре. И сега дали ще го правите от коляно, дали ще го правите на изпънат крак, няма никакво значение. Тая горе, за да работим и за стойката. Сега ще ви покажа и още едно за най-напреднали, за косо-коремни мускули. Това, ако сте професионални спортисти, много може да ви помогне. Така, тук ще ви трябва някой да ви помогне и пейка. Заставате точно къде е хълбука, да ви е на ръба на пейката и сега трябва някой да ви хване краката. Направо сядай. Сядай, сядай направо. Не, бе, не така, бе, брат. Обкрачи ме, бе. Идиот. Не си го правил това. От тук махате ръката, тая по края ухото и дигаме нагоре. Уникално упражнение, зверски ще го натовари. Единственото, нали, че трябва някой такъв тиквеник да ви помага. С абонамента в Patreon ще видите всичко това, за което говоря, приложено реално в тренировка. Тренировките са понеделник, сряда и петък. Качват се в 8 часа, изпълнени са в реално време от мен. Тренировките са направени за домашно ползване, за изпълнение вкъщи. Но могат да се правят залата навън, в хотелска стая, където и да сте, изискват минимално място и са идеални за хора с уседнал начин на живот, хора, които са home office, хора, които работят на стол, на компютър, прави дълго време. Ще ви раздвижат перфектно. Така съм ги направил, че да ви работят мускулите и ставите по начина, по който трябва да работят. Ще се подобрите издръжливостта, ще се подобрите подвижността, ще подобрите координацията, ще подобрите баланса. Повече за тренировките и примерна тренировка ще намерите долу в описанието на клипа.